Което е по-мани бизнеса с Smart Crisis 1 и доведоши на втори епизод на Far Cry Primal. И тук стана лед гав. И дай за тръгването на съм не ми работи. И тук стана лед гав. Трябнах да снимам, но ми звъннаха и спрях да снимам. И сега виждате само тази част, но нищо не стана, защото няколко секунди. И леко хвърлих това, подпалих гората. Но да, бяхме се справили ето тук, преди този вълк. Убит от силен уенджа. Защо не мога да се движа в тази посока? Как че да е? Това е много досадно. Вал, ура, говориш и дългам. Не става. Добре. When holding burn pop, this is okay. Така, и продължаваме да следваме. Ох, значи! Малко се връщам. Съжалявам, че гледахте, че гледахте нищо, но просто докато разуча снимането от компютър, ще ми е сравнително доста време. Тъй, че не ми се сърдето умолявам, ще го правя все някога. Чакай, що? Какво се случи? Нали ес? Защо? Не бе, оф! Явно е трябвало да задържа или не знам. Какво се случи и представа си нямам. Оле, това е много досадно с този бутон. Опа! Скочих от там? Интересно. И... Така, това е със уверенито. Трябва ли да го правя още нещо? Балу, Уинджа. Ето го. Да. Това бъде. Не! Окей, това беше интересно. Знам, че се страхува от това няма. И тук запопали гората. Лякаш! Каша птика. Пале го. Тук има нещо. Лякаш! Окей! А, когато си... И аз подпалих гората. Отново. О-о! О-о!
problem. I guess I have to check my degree. Не знаех, че има чак толкова много животни, които могат да пуснем в тази игра. Добре, добре. Моля, пипни, моля. Мога ли да се запали по някакъв? Тази игра, за разлика от доста други, има много логика. В смисъл, други игри, когато имаш факла или огнена стрела и влезеш в някакво място с вода, водата не изгася. В смисъл, огня не изгася. Докато в тази игра изгася, като на мен много. Много досадно. И чуваме. Мисля, че чуваме тига. Тиг. Както казва така. От тук не знам дали трябва да правя. Ама джум. Добре, сега трябваше да го отида или само с. Да. Да, трябваше да бъда.
много часа. Сега наблюдаваме какво ще се случи. Тигри! Тигри! За теб! Върни се, тигри! Този епизод ще бъде доста по-кратък, 10 минути, защото все пак трябва да се подготвим за училище, но утре очаквайте още епизоди на тази жестока игра и стигнахме Орос. Земята Орос. Орос. Най-накрая са толкова търсене, най-накрая достигнахме Орос. Но да, утре очаквайте някакъв клип или един, не знам. И днес може би ще има още един, гарантирам. Орос би? И да, свършва тази сцена свършва и започваме и това ще бъде казано. Сайла. И името е Сайла. Тигри Чавасу, ти и Баямартис. Тигри Удандав. Удам Шаус. Дал съм. Нуждая се от ушите на племето Удам. Ху, ай как лаща? Много интересно. Ми Кауа Ахатра Гуама. Много запознахме се с нея преди няколко Гуама минути и тя е много дружелюбна с нас. Така ли ни вкъщи сме си? Много, много, много приятна женица. И това ли ще бъде всичко? Нека видим. Не. И ето така са живяли... А, да. Хората от праисторията, пещерняците и тези неандерталците. Така са живяли, така са се спасявали, така са оцелявали. Поне... Ubisoft така мисли. И аз мисля така. Нека изядем тези половинки. Куала ли я уинжа? Ул. Удам шаджан. Уинжа дамша. Хугуджарра! Много е силно, събори едно къпчо тази шала. Хай ху винджа ху гуанна! Винджа хай ва гуаша. Сантамша. Ние ще променим това. Вече Орос отново ще земя на Уинджа. Ти кърлиш? Тигри данша дубо. И аз като ти казвам... Да се пазиш, ти ми ръмжиш на срещата. Ай. Уалта лауба акиста. Ни бар.
това ли е всичко? И да, добре хора, това беше всичко от... Лауба Вайда. Хатиги Вални Яка. Трауман Хапи. Уолта Лайба Вайда. И добре хора, това... добре. Това беше всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете един палец нагоре, абонирайте се и до следващия път.